Здравейте, днес ще си говорим за тестостероновите бустери. Много от вас ме питат кои добавки от този вид работят, кои не работят, какви са страничните ефекти, какви са положителните ефекти. Може да очакваме покачване на силата, покачване на мускулната маса, покачване на либидото и така нататък. Така че днес ще се ангажирам с това да ви обясня от този вид суплементи, кое да си взимате и кое не. По-скоро ще ви кажа кое да си взимате, а всичко останало според мен не работи. Само че преди това ще ме изчакате няколко секунди да си направя тъмнейла за клипчето в YouTube. Готово. Така, почвам от нещата, които работят. Както вече казах, всичко останало, което не съм го споменал, не работи. Имайте предвид, че имам доста голям опит с добавките като цяло през годините и съм наясно за нещата, които работят и кои не. На първо място само искам да кажа, че не трябва да се подвеждате по това какъв е маркетинга на дадения продукт, тъй като аз лично, дори аз, когато влеза в магазин за добавки, погледът ми винаги отива към този продукт, който е най-лъскав, който изглежда най-секси, а не към тези, които не привличат окото. Обаче в 99% от случаите продуктът, който е най-лъскав, не става. Така че започвам, тук съм си ги наредил тестостероновите бустери, няма да ви казвам марките, тъй като не искам да правя на реклама. Никой не ми е платил за реклама, затова няма да правя реклама на марки. Така, на първо място искам да кажа Таурин. Първата добавка, която аз съм използвал изобщо, за да увелича, да пробвам да увелича тестостерона си, да видя какъв ще е ефекта, е аминокиселината L-Taurin. Ползвам я на прах между 1,6 и 3,2 грама на ден. Има изследвания, които показват, че при мишки, които взимат еквивалента на тази аминокиселина на ден, имаме увеличаване с 200% на общия тестостерон, както и на свободния тестостерон, и също така имаме намаляване на естрогена, на нивата на естрадиол, естрогена при мъжете. Дали това е така при хората, не съм сигурен, но определено през първите дни, в които суплементирате с L-Taurin, усещате по-високо либидо, повече енергия. Разбира се, всичко това е при условие, че сте в дефицит на таурин, тъй като хората, които много интензивно се упражняват с тежести, правят много интензивни тренировки, тренират 5-6 пъти в седмицата, е много вероятно дори да си набавяте достатъчно протеин, да сте в дефицит на тази аминокиселина, която не е незаменима, но отново може да сте в дефицит. Така че е добър експеримент да си направите, да пробвате и веднага ще усетите добри резултати, повече фокус, повече либидо, повече енергия в залата, по-добър сън, но при някои ще усетите и успокояващо действие, тъй като таурина не само стимулира нивата на допамин в мозъка, но стимулира и габата. А габата е химикал, който ни прави по-спокойни. Така че пробвайте L-Taurin на прах. Това е първото нещо, което може да пробвате. Сега на второ място, друг любим продукт за увеличаване нивата на тестостерон, фокус. И между другото всички тези тестостеронови бустери вървят ръка за ръка с увеличаването на фокуса, на доброто настроение, цялостната енергия. Могат да се ползват и от жени, разбира се, таурина може да се ползва от жени. Втората добавка, в която ще коментираме, е ашвагандата. Тя е вид адаптоген, който също в изследвания е показан да увеличава до 30% нивата на тестостерон при нетрениращи хора дори. Увеличава се фокуса, увеличава се настроението, нивата на допамин и изобщо ашвагандата е много добър вариант. Важното е обаче да се избере продукт, който е с много добра потентност, т.е. много добър екстракт. Тук го гледам до камерата. Трябва да имате поне 2,5% от активната съставка в доза. 2,5%. Мисля, бяха някакви... вътре активната съставка, екстракта от ашваганата и вътре активната съставка от корена, където се екстрактва, трябва да е поне 2,5%. Взимате две дози или общо в този продукт, който аз държа, са 4 хапчета на ден. И това отново ще ви помогне да си увеличите нивата на тестостерон, фокус в залата и така нататък. Между другото, какъвто и тестостеронов бустер да ползвате, каквато и добавка да ползвате, дали са аминокиселини и адаптогени и така нататък, не очаквайте по-големи мускули и повече сила. Тестостероновите бустери ще ви помогнат само да имате повече стамина, повече издръжливост, повече фокус, повече либидо, но директно никога няма да допринесат за покачването на мускулна маса и мускулна сила. Така че това трябва да го имате предвид, когато давате пари за такива добавки. Следващият тестостеронов бустер, който отново може да се ползва от мъже и от жени, е допамокуна, кавча, кадифен боб. Този адаптоген също
се базира, ефектът се базира на това, че той съдържа L-допа, която в мозъка се ползва като чист допамин. Допаминът, когато увеличим нивата си на допамин, индиректно се увеличава нашия тестостерон, фокус, мотивация. И при мъжете особено се увеличава тестостерона. Тук при кавчета е добре да ползвате между 800... Отново зависи колко е потентен екстракта, но в принцип препоръчителните дози са около 2 хапчета на ден, но може да пробвате между 2 и 4, за да увеличите тестостерона си. Поне това е моят личен опит и от опита с някои хора, на които съм го препоръчвал. Така, допамокуна го казахме. Друга добавка, която увеличава тестостерона, е шилажит. Почти никой не знае какво представлява шилажит. Шилажитът е... съдържа, той се нарича така мумио. Това е добавка, която в себе си съдържа голямо количество минерали в много добра форма, която много добре се усвоява. Шилажита много, доста силно увеличава нивата на свободен тестостерон. Може също да се ползва от жени. Няма да ви направи мъжествени. Така че шилажита е, може би, в топ 3 на добавките, които увеличават тестостерона. Той намалява и естрогена. Аз предполагам, че е заради високите нива на цинк вътре. Друг тестостеронов бустер, чист цинк, цинк пиколинат. Трябва обаче дозите да се увеличат около 100-150 мг на ден, за да се усети ефект върху дихидротестостерона и върху свободния тестостерон, цинков пиколинат. По-добрият вариант, който аз напоследък ползвам, е капки, течни капки, цинков глюконат, които се изтискват директно, се капват директно на езика и действат съответно по-бързо. Цинков пиколинат или цинков глюконат. Друг вариант е витамин D на капки. Може да си изследвате нивата на витамин D, да направите кръвен тест, ако сте в долната граница. Течни капки витамин D, разтворени в средноверижни масни киселини. Тук вече ще кажа една марка, Jameson, според мен е най-добрата марка в случая. И нивата, за да си дигнете нивата на витамин D, по принцип трябва около 4 до 5000 единици на ден, първоначално, за да е ефективна суплементацията. Тъй като всички тези други форми на витамин D, които са под форма на хапче или по някаква друга форма, ако не се приемат с високо мазнинно хранене, не се освояват и не работят. Затова течни капки, разтворени в средноверижни масни киселини, дори не главно да ги приемате, се освояват много, много добре. Следващата добавка, която увеличава тестостерона, е отново аминокиселина, това е глицинът. Глицин направи, глицинът намалява нивата на кортизол, както и таурина, което индиректно увеличава нашия тестостерон. Глицинът също така увеличава концентрацията, бори се с депресията, тъй като увеличава един ензим в мозъка, наречен 5-алфа-редуктаза, и увеличава нашето DHT, свободния тестостерон и така нататък. Всички тези добавки може да ги ползвате заедно, стават много, разбира се, или може да експериментирате с всяка от тях по-отделно. Друга любима комбинация е комбинацията от аминокиселини, аргинин, орнитин и лизин в дози между 800 и 1000 мг. На ден, може да пиете две такива дози на ден. Голяма част от тези суплементи увеличават и растежния хормон. Това са, например, кавчета, тези аминокиселини, които казах, таурина също така, докато цинка и глицина увеличават нивата на IGF. Това е, за мен всичко останало не работи. Пробвал съм много други добавки, пробвал съм диаспаргинова киселина. За мен тя увеличава, работи първите няколко дни, след което увеличава тестостерона или пролактина. Така че при мъжете това може да се забележи с ефект върху ореола или върху вашите зърна. Ако почват да се ореола да се разширява, значи има повече пролактин или естроген около рецепторите на това място, тъй като там има особено изявена чувствителност. Диаспаргиновата киселина за мен не е решение в дългосрочен план. Всички тези добавки може да ги ползвате. Магнезия също така при някои хора, които са в сериозен дефицит, може да увеличи свободния тестостерон. Калция, който си набавяте от храната, увеличава тестостерона с до 30-40% при трениращи. Калция, разбира се, трябва да набавяте около 1000-1200 мг на ден. И това се сещам за сега. Ако имате въпроси, изпращайте ми ги на имейл aggressivefit@gmail.com, като коментар под клиповете, като коментар в Facebook, в Instagram и където искате, и чао!